Ами, освен да ти кажа добре дошъл в Джуджи Тест, нищо друго не ми остава. И затова те почвам с въпрос. Рязко. Рязко тест. Ти влизам с 200. Да. Така, как се представяш пред хората? Гледам да бъда умен. Само гледаш или само си умен? Е, ти как мислиш? Възможно ли да постигнеш резултат без предварително да се надяваш за него? Възможно ли? Надявам се. Бе, възможно е. Това е българина. Ние много обичаме. Точно така. Ние точно това правим. Надскачаме собствената си представа за света, а тя винаги е толкова елементарна и пошла, че като застигне до тук, винаги пълен провал. По-добре да бъдем песимисти. Да. Но ти си актьор, бе. Може да изиграеш всичко. Може да изиграеш умен, глупав, каквото искаш. Не е до актьор. Това си е до човек. До човек. Актьор, актьор е професия. Това е професия. Професията няма нищо общо с това кой си ти. Напротив, даже тази симбиоза, която би трябвало да съществува по някакъв начин в с положителен знак, не винаги е така. Не, да не кажа, че 90 на 100 от случаите е с обратен знак. Така, втори въпрос. Прясно и седен сок или вино? Прясно и седен сок, разбира се. Сега вече грозно ме излага, но нещо. Знам за една любима твоя жълта течност, дето обичаш. Ние сме куртуазни. Как? Какво да кажа? Нали ще ме гледат? Добре. Рок или буз? Рок. Добре. Да, това пък беше вече и да, няма друг. При мен ще е обидно. Кафе или чай? Кафе предпочитам, въпреки че с времето непрекъснато лекарите го обясняват, че трябва чай. Според мен лекарите нищо не разбират. Торта или купа с салата? А, торта. Торт. Ужасяващо обичам сладко. Според мен сладкото създава съвсем друга хармония вътрешна. Между другото, шоколада с хормона на щастието е в пряка връзка, така че разбира се, че торта. Аз съм щастлив човек и искам да бъда щастлив. Това пряко минава през храната, това го знам и аз от опита. Добре, сега обаче този въпрос не знам. Спорт или на дивана пред телевизора? Много спортувам. Аз обичам спорт. Много. Цял живот съм спортувал. Тук от последните години, откакто боледувах от ковида и още всички тия неща, нали, спрях, че доста неща се промениха в организма ми, но аз цял живот не съм спирал. Добре, да, ама и работата понякога като ти е много, не ти остава много време за спорт. В моят случай, да, последните 5 години и това помага, но основна роля е изигра ковида, но иначе, да, той промени много живота ни, за съжаление. Аз сега полагам усилия, нали, да върна някакви неща и ходя и правя, но въпроси до време, но при всички положения спорт, аз много обичам и игра. И обичам да игри. Ти тенис знам, че това... обичаш да играеш, или? Да, тенис. Да. Ама това, дето ми викате ме да потичаме в парка, майко, каква скука, и плуването, викат много хубав спорт, сега, значи, за след ковида, казаха, това е само плуването. И аз взех карта, записах се, отивам, майко, каква скука. Влизам, значи, влизам във водата и като почна да плувам, и аз съм си с моята глава. И, нали, той е издишеш, нищо, освен да се загледаш в някои женски бански отдолу в това, като се говори, няма нищо друго интересно. И започваш да мислиш. Ами аз излизам два пъти по-нервен и два пъти по-изнервен от това. Да, засипам след един час плуване. Не викам, бе, махне и от това плуване. Те, обичам игра. А, обичаш да побеждаваш, може би за това. На, ти си победител в живота си, мисля. Да, така е. Обичам. Аз и побеждавам. Да, това защо? Казва, че си победител. Защото не участвам в състезания, в които не мога да се включа като победител. Но това е пак свързано с преценката. Тоест, преценяваш, може би, въпрос в какви състезания. На интелигентност. Да, и на цивилизационно развитие. Точно. Така, роман или филм? Предпочитам кино. На моята възраст вече по-лесно така трябва някакси да ми влиза